Как се казваш, вика? Дядо Иван. Приятно ми е, дядо Иван, аз съм Петър. Какво правиш тук? Пенсията е малка. Пенсията е малка. 100 лева. Това много малко? Толкова. Не ще да ги повишат. Каза, че ги повишат от 1 юли, пак лъжат. Пак лъжат, нали? Пак лъжат. Колко си събрал днеска или винаги е малко? Пак лъжат. 100 лева, то нищо не е. Ни лекарство си купиш, ни да едеш, ни нищо, освен да умираш. Тия не ги дигат пенсиите с 30 лева да ги повишат, защото ще продължим да живеем. Затова те искат да ни измогат. Това е главната цел, да измогат. И те ще умрат. Ако имат милиони, банкери, те ще умрат. Ама по-бавно от нас. По-бавно. Защото те ядат месо, ядат луканки. Тейната закуска е 100 лева. А ти какво ядеш? И картофи, домати. А ти какво ядеш, дядо Иване? Мляко. Мляко? Да. За стотинки? Или иска да ти донеса луканка следващия път? Луканка, аз нямам зъби да ям. Нямаш ли зъби? Нямам зъби да ям. Ама би ли искал да ти донеса... Варено месо, пилешко. Би ли искал да ти донеса пилешко следващия? Ми донеса едно момиче. Пилешко месо, варено. И аз се махнат 2 велики леп вечерта и спах кротко и не съм станувал вампири. Хапнал си месо и си спал кротко. Спах кротко, защото местето дава сила. А пък това доматите и млекото, киселото, всеки ден. Пчелен мед не може да си купа. Доктора вика да си взема пчелен мед, ма 6 лева бурканче. Ей, тия жълти стотинки. От дена къде ще дам на она 6 лева бурканче. Да и прави оборот. А пък тя по цял ден приказва по телефона в халите, взима заплата и си пие кафенце, и взима по 1000 лева заплата. Ама то не дават така. Ама на нея дава. Съм силен, здрав. Би станал полицай, ама ако стана полицай, ще избием оговор. То това не е смешно, обаче. Ще избием много банкери. Не бедни, банкери. Ще ги варда, кога излязат чантата и ще го бумна. И се сложа оглушител. Това сериозно ли го мислиш, дядо Иване? Сериозно ли го мислиш? Сериозно го мисля, защото те трябва да се изтребат тези банкери. Стига вече толкова. Ние с 100 лева пенсия, от тези банки много пари, бе. Какво правят тези пари, бе? Не ли ги страх, ще ги убият? Не ги страх. Аз ако съм ги застрел. Ама те са много, бе. Те каза 170 банкера има. Минимум. Във вестника го пише. 170 банкера. И чакам да доде по-добра власт. Какво да има? По-добра власт да мислят за старите хора. И аз това се надявам. Да дават пари, защото България е богата и злато има. В Асеновград, нали намеря 1,5 тона злато? Това са милиарди пари. Къде ги деват тези милиарди, като обменя злато? Дали са го обмилили тези на злато? Някой ги прибира, да. Прибира го злато кълъпът. А викат, криза. Каква е тази криза, бе? Знаеш колко нещо от това милиарди лево, бе? Що са старите хора? Първо да погледнат старите хора. Майките, бабите, вдовиците. И им дават 80%, 8 лева. Абе, какво ще направи тази вдовица с 8 лева, бе? Абе, тия луди ли са? Здрасти! Как си? Добре. Така. Как се кажеш? Иван? Иван, аз съм Петър, приятно ме. Иване, откъде идваш? Аз съм 2 години и 4 месеца тук. 2 години и 4 месеца. От иначе откъде си? От Шумен. Браво! Шуменско, хората сбира. Така. Кажи ми на къде отиваш? Тук препитавам. Препитаваш? Да. И последния въпрос, Иване, е много важен. За какво се бориш в този живот? За все. За все? За все. Много ми хареса отговора.
Браво, Иване. Кажи сега, какво искаш да ме питаш? Абе, имам един апарат, като му чаткам, светкавица, меткавица, така ще носа, Давай. да му обясниш как се, нали, се снима. Добре. Ще го дам на тебе. Не бе, донеси го, сега ще го гледаме. Да коми, ще го гранат. Донеси го, да. Я го видим този фотоапарат сега. Я го кажи първо на камерата да го видим. Той не е от най-старите, бе. Не, бе. Къде си го намери? Дадоха ми го, подаръка. Така. Къде му чаткам? Я да видим сега каква марка е това. Ей, сега ще го разгледам по-обстойно. Че ти доволен ли си? Не му разбирам. Май, щопрена светкавицата, Иване. А можеш ли да снимаш? Ха! Чудесно. Между другото, Иване, я ми кажи честно сега. Ти там ли живееш? Там ли си? Под стълбите. Не ти ли е студено там през нощта? Дете. Седено, какво да правиш? Ама там си намерил, викаш. Да. А от колко време си там? Година вече и повече. Година и повече. А преди не си бил там, сигурно на друго място си бил. Да, на друго място. Бях към НДК-то, бе. Към НДК-то. Много ми е странно как е така си намирате нови жилища. Екаш не теглиш кредит. А споразумяваш ли се с някой? В смисъл, делиш ли местото с някой или си сам? Делиш ли местото с някой или си? Сам. Сам съм. Иване, между другото, аз ще те помоля обаче за едно нещо. Ако ти е удобно само. Само ако ти е удобно. Много искам да видя точно къде живееш. В смисъл, много искам само за 2 секунди да отида да го видя. Ами тук отдолу само... Да, ама аз не искам да отида сам. Може ли да отида с тебе? Ила, бе. Айде. От тук ли да минем? Откъде да минем? Къде би на малко ще минеш? То отляво не може да се мине, да. И какво? Искам да кажа моето заведение.